Здравейте, приятели! Сигурно се чудите какво има в кутията или пък вече сте познали най-вероятно. То какво може да има при нас? Агушлайф. Агушлайф, да, флекс. Ами, сега ще ви покажем какво има в кутията. Ще бръкнеш ли да познаеш? Добре. Добре, добро излизане. През Добре. врата ми. Добре, змията е сравнително кротка, не ни е охапала изобщо, въпреки че така рязко излезе от кутията и си помислих, че ще ме загризе за врата. Но ето, виждате, кротко змийче. О, колко красиво и блестят люспите на слънцето, ако знаеш. Знаете, че обикновено никога не задържаме змиите, не ги разнасяме в кутии. Как обаче тази змия се наложи да бъде донесена в кутия и каква е нейната история, вижте. Няма да може там да излезе. Тъй, ето, дойди към чешмата, пак е нещо. Супер. Получихме сигнал за змия в автосервис в индустриалната зона на града. Когато пристигнах, се оказа, че това е едър смок-стрелец. За щастие не беше особено труден за улавяне. Я го букна с нещо. Ще много се опава. Голямо парче. Абе, не къде се е замотал? Пусни бе! Това наистина е голямо. Ще го премерим и ще го пуснем в природата, къде сме място. Две се една. Ще му дадеш ли една кутийка да сложим нещо? Кутийка каква? Може от части, примерно, някакви авточасти, нещо, което имаш. Не, голям е, да, едър е. Метър и 50 трябва да има. Тук има някаква рана, не от сега. Има една? Има раничка, тук не е от сега, нещо е ранен. Явно в тия железа се е порязал някъде преди време. Не от сега да съм утна. Не е от сега, виж, тя е заздравяла. Ще Значи смени това кожа. същата е от... ако е вече не е от сега, не знам. Преди години по тето от изгях. Не бях видял. И аз това казах на Антон. Сега искам леко да я затвориш, той ще се клеви сам. Като пусне. Да, ще скача. Че са малко бясни. След като прибрах смока в кутията, изчаках Стилян да свърши работа. Малко по-късно потеглихме към подходящо място извън града, за да го върнем обратно в естествената му среда. Сега ще направим няколко снимки на тази красива животинка. Уникален е. Сменил е кожа, много е красив. Затова искаме да го снимаме по-подробно и се го пускаме. Между другото, за пръв път държа стрелец, който не ме е охапал. Нито веднъж. Много са особени на пипане, когато току-що са сменили кожа. Много са приятни на пипане. Често се случва змиите да навлизат в градовете и в населените места, особено когато местообитанието им граничи в непосредствена близост с тях. Такъв е случай с тази змия. Тя е от индустриалната зона. Беше влезнала в един цех, който граничи с поляни, пълни с полевки. Да, и обработваеми земи, общо взето в покрайните на града, където е естественото местообитание на това змийче. Да, най-вероятно по принцип там се живее, но защо беше влязла в цеха? Днес температурите бяха ужасно високи и тези животинки много лесно прегряват на слънце. Това е сравнително малко животно, под килограм, и за кратко време на слънце, слънцето просто би го унищожило. Затова те търсят също като нас сянка, къде да се скрият. И това е една от причините да влезе в цеха. О, да, те не могат да толерират високи температури. Ако
В един ден, когато температурите са 30-35 градуса, ако премерите температурата на асфалта и на всичко напечено от слънцето, там температурите отиват към 50 и нагоре градуси. Да, тази температура е Представете пагубна си за това тях. животно, което се движи по земята, която е напечена от слънце. То просто търси най-близката сянка, а такива големи халета и цехове представляват много хубаво убежище за тях и те просто най-вероятно търсят хладно местенце, където да се скрият. Който следи канала, знае, запознат е с това животно, с смока стрелец и знае, че това е вид смок, който не е отровен. Имаме и отровни смоци, но този вид точно не е отровен и не представлява абсолютно никаква заплаха за човека. Като всяко оплашено диво животно, и това се защитава при опит за улавяне, което е напълно разбираемо. Това, което трябва да знаем е, че то не може да ни навреди с нищо, дори и да ви ухапе, не е драма, защото едно отдраскване в едни храсти, например, е много по-болезнено. Точно това ще да кажа, макар че това е най-хапливата змия в България, нейното хапване е по-безопасно, отколкото да се обудете примерно на някоя роза, на някоя шипка, трънче, нещо. Неща, такова. които се случват на хората често. Да, да. Както знаете, тези животни, всички влечуги в България са защитени от закона за биологичното разнообразие и убиването им е наказуемо. Една от нашите цели на канала е да ви запознаем точно с това, да опознаете тези животинки, да знаете защо не трябва да се страхувате от тях и защо не е необходимо да ги убивате на всяка цена. Това животно изяжда огромно количество мишки. Освен това, то може да ги открие докато са малки в гнездата. Никоя котка не може да направи такова нещо, защото змията може да се провре в дупката на мишката и да изяде малките на място. Докато котката трябва да изчака те да пораснат, да почнат да правят бели, да се пръснат насам натам и тогава почва да ги ловува. И ако може, защото котката не може да влезе там, където змията може. Да, и където мишката може да се скрие. Змията ще усети мишката, ще я подуши много, много, много по-напред от която и да е котка. Това е отделно. Това е отделно. И да, има едно погрешно схващане, че змиите се хранят рядко и като изяде една мишка, може да не се храни после със седмици. Да, може да не се храни със седмици, може и месеци да не яде, но това не значи, че го прави, когато има храна навън. В тези жеги метаболизма на змиите работи много бързо и тези смоци могат буквално да се хранят всеки ден или през ден. Като ако, например, влезе в дупка на гризач и вътре има повече от една мишка, той ще изяде толкова, колкото може да побере. Просто си нямате представа колко са лакоми тези животни. Беше намерил с 5 мишлета, мисля, че... Да, случай от моята къща на село, където се бяха завъдили мишленца. И даже баба ми викаше, ще затворя котето тук вътре да ги излови. Само че котето не може да се навре под шкафа, където са мишленцата. Освен това и мишките никога няма да излязат навън, когато усещат присъствието на котката. И аз тогава се пошегувах, казах да ти хвана една змия, да я пусна вътре, да ти свърши работа. Тя сама се намери. 3 дни по-късно баба ми звъни. Има змия вкъщи. И аз след работа с колелото идвам до село и съответно обърнах цялото помещение с главата надолу. Змия не намерих. Намерих доста мишленца обаче, които също избягаха тогава. И най-неочаквано, докато вече подрежда всичко, змията се беше опънала в банята на средата. Беше младо смоче мишкарче. Обаче беше напълнило корема, като видях и мишките с какъв размер са, беше изяло поне 4. Поне 4. Да. Ами, значи, всеки може да си направи сметка, че това животно е по-полезно живо, отколкото убито. Вярно е, че много хора ги е страх и от страх ги убиват, но не го толерираме това нещо и се опитваме да покажем, че не са страшни. Даже сина ми, ако беше тук, той си ги държи спокойно също. Можехте да видите 7-8 годишно дете, как не се страхува от змии. Знам, че някои хора твърдят, че е вроден страх и така нататък. Няма нищо такова. Вродено е да се страхуваме от непознатото.
В момента, в който опознаеш нещо и видиш, че няма причина за този страх и той е необоснован, Ето, как се държи при животинка. разумен човек този страх би трябвало да изчезне на момента. Как се държи животинка, която е диво уловена. Виждате. Едва ли има по-кротко диво животно от това. А това е най-хъпливата и най-темпераментната змия. Представете си другите как са. В случай като този, където смока е навлязал прекалено дълбоко в урбанизираната среда, предпочитаме да го изнесем и да го пуснем някъде доста далеко от нея, за да има по-голям шанс да оцелее и да се реализира в бъдеще. Змиите рядко оцеляват дълго време в толкова урбанизирани среди и аз даже се чудя по някой път как има толкова големи змии на място, където всеки ден я виждат по няколко човека. Примерно. Просто водят по тая начин на живот и явно не ги виждат чак толкова много хора, за да им навредят. Или пък само ги виждат и изчезват. В този случай добре, че хората бяха адекватни, обадиха се на нас и реагирахме мигновенно. Валю, де? Да, големи благодарности, че се обадихте, защото можеше тази змия да приключи трагично, а това е един прекрасен екземпляр, доста едър, както виждате. Ще го премерим. Те първа предстои да го премерим, да видим точно колко е дълъг. Но просто радваме се, че успяхме да му спасим живота, дето се казва. Той няма да стои така, както змиегуш разстоя. С змиите е доста тегаво. Така. Дръж сега. Оп, за малко. 156 см. Ето, може да покажем на камерата. Къде му е опашката. Аз да мина тъй. Да ти показвай. Така. Да, точно 156. Едричак, хубав смок. Сега знаем, че всички сте виждали по 3 метра смоци, ама на нас ми се падат такива по 1,60 м. По 3 метра ли са? Не, за някой това било и 3 метра. Повечето са такива, които ги виждат. И това е колкото китката, нали? Да. Задължително тялото е колкото китката и змията е около 3 метра. Да не отваряме темата за размера, че е много болно там и ще има да нахранят в коментарите пак. Ще има обидени. Да. Знаеме, че сте виждали 3 метра, съгласяваме с вас и до там. Имаше даже до 7 метра. До 6, до 7 имаше. Нали, смок? Ще станеш ли 7 метра ти? Ще станеш. Сега ще те пустим на най-хубавото място, където станеш 6-7 метра. Да те види чубанина тук и да разказва как е видял змия 7 метра. Да. На гробищата растат най-много. Дойдохме. Какво ти казах аз? Че тук колкото пъти дойдем има различно нещо. Да, така е. Браво. А толкова търсехме пъстър смок, виж къде е бил. Този път е тук, а другия път няма го има. Значи тук първо имаше смок стрелец, после имаше жълтокоремник, трето идване съвсем различна змия. Това е. Обаче мястото е много перспективно. Тук затова решихме всъщност тук да го пуснем. Да. И още преди да сме го пуснали, намираме друг вид смок. Мястото, на което решихме да освободим смокът стрелец, ни изненада с друг вид, който беше просто отгоре и наблюдаваше цялата ситуация. Разбира се, хванахме го да ви го покажем и да го измерим и него набързо. Така. Малко неприятна част е за всяка змия това мерене. Тук прави завой. Завойче направи. Стой. Комарите са ужасни. Вече няма никаква светлина. Надяваме се от клипчето нещо да се вижда.
Сложили сме тук някакво осветление, което не е кой знае какво. Ма ние събрахме всички комари Опа. с него. Майко мила. 1,27 Метър 27. м. Толкова го изкарах, да. Да не го мъчим. Няма да го мъчим повече. Да, около 1,30 м те позна. Готови ли сме? Сега да си ги пускаме. Да, да. Добре. Започваме с паструшкото, който си беше тук. Хайде, изчезна. Сега внимай, че ме е фанала за врата. Да развием първо. Да. Ето готово. Ще го пуснем леко по-настрани да се скрие. Ето тук в тази дупчица. Голям да пораснеш. Прекрасни животинки. Той е вече много голям. Нека повече. Хайде, скри се целия. Идеален, идеален. Супер! Много съм доволен аз.